нашето тържество. С резолюция на Организацията на Обединените нации през месец ноември 2011 година беше обявена настоящата 2012 година за Международна година на кооперациите. Аз като председател на Районния кооперативен съюз в Русе имах честта да бъда пълномощник на България и да присъствам на Общото събрание на ООН, където беше обявено това голямо международно събитие за кооперативния свят на България. Днес, 12 януари, в цял свят и по инициатива на Международна кооперативна Европа се дава старта от мероприятия за отбелязване на Международната година на кооперациите 2012. Призива на резолюцията гласи, че в време на криза всички хора в дребния и в дребния бизнес трябва да се обединяват, да се сдружават с цел да постигат по-добри резултати. Районният кооперативен съюз днес избра село Тръстеник и да даде старта на Международната година на кооперациите. За да можем ние по този начин, с празнично настроение, да бъдем част от искрицата и да дадем своя дял в отбелязване на тази международно мероприятие. Кооперациите и кооперативните сдружения в България вече оцеляват 120 години. Една много достойна история, която ние хората, които в момента работим в системата, и младите хора, които вървят след нас, трябва достойно да продължим този път. А как можем да го продължим ние? Само в дух на единство, на обединение и на много труд. Благодаря ви още веднъж за вниманието. Благодаря, че споделяте този прекрасен микс с нас. Един за всички заедно. Всички заедно. Тъй както са дърветата в гората, ще можем всяка буря днес да победим. Един за всички заедно. Всички заедно. С вяра, жар и пламък в сърцата, да бъдем пак стопани на благата. Най-щедрото на този свят, това е нашата земя красива. От много векове назад тя ни дарява
голямото мероприятие и пуснем балончетата да вървят по цял свят, да носят на вас и на всички по света здраве и много късмет.